Мажеш се, спри се. Да, омъжи ме. Избърши се с мене най-добре. Ела, ела. Ами, мамо, това е. Свърши пюрет. Айде. Браво. Браво на Радето. Сега, кой е така добричка за спинка? Да, ще е златно. Златното съкровище. Шиле. Добре, мамо. Ей. Ей, стига. Стига ти тя. Няма повече. Ради, ела при мен, ела. Ради. Айде, тръгвай. Ехо, Ради. Я виж какво ще става, я виж. Я ви ставаш. Ела такава. Ела при мен. Ела. Ради, измия. Ради. Шиле. Виж как ти излиза текстата. Какво е? Расте текстата долу. Много. Мише, ела тук, ела. Я виж какво ще става, ела. Ради. Ради, ела тук. Ела, ела. Радио. Ела тук, бързо, да виж къде. Хайде да играем, хайде да играем, хайде да играем. Ела тук, ела. Ще търси теб, после ти ще търсиш мен. Хайде да играем. И 1, 2, 3, и 1, 2, 3, и сега бадона отнаме. Но къде е той сега? Но къде е той сега? Какви отиде той сега? Махай на Мики, махай. Браво, мама! Да? Ай! Гуси ми! Гуси! Оп! Какво да пее още ли? Хуто си има приятелче, хуто си има приятелче, сладко кученце. Танцува. Те заедно си играеха, те заедно си играеха, сладкото куче. Яде музика. Да. Хайде да играем. Първо аз ще търся теб, после ти ще търсиш мен. Хайде да играем. И 1, 2, 3, и тогава Доналд намери. Но къде е той сега? Кажи му, ще го търсим сега. Да! Хайде да играем. Първо ще търсите, после ти ще търсиш мен. Хайде да играем! И 1, 2, 3. И 1, 2, 3. Здрасти. И тогава Доналд намери. Но къде е той сега? Кажи ми, ще го търсим сега. Гуси.